Така, след неизвестни по причина технически затруднения, сега в момента имам малко. Господи, кадрите ми! It was awful. So awful. I didn't want... This wasn't what I thought we were gonna leave. Leave the factory. Not this. All those people. Prototype says we can't leave. Not now, not ever. I hate him. I hate him, and I hate this place, and I hate that he's... Right. He explained everything, and he's right. We can't leave. It's too risky. What they did to us, we can't ever let it happen to us or anyone ever again. Doesn't make me feel better about the body, so... What he was saying about them? I know there's not really another option. The toys will starve otherwise. They'll die. But it's still disgusting. I wish you were here, Dad. Dad? I could really use one of your talks right about now. You'd know what to say. When you were running this place, you always knew what to say. I miss you. Чай. Ко? My mind is blown. My mind is blown up. Тоест, Попи е дъщерята на Елиот Лъдвиг. Дес, най-добрия лор. Ето казах, ще прочетем всичките бележки. Така, някои от тях ги прочетох. Първата е предупреждение от админите за The Red Smoke. Тези 5 бележки се разказват за Райли. Как е изгубил родителите си, как е чула да бъдеш избран, така го казват. И тя е била избрана. Тук с Дец са е направили операцията и се е превърнали в играчка. Тук The Hour of Joy и тук как е скрила някакъв ключ, която, ако спомняте онази играчка в туалетната. Да, това е Райли. Но тук другите не ги знам какви са. 1166 Yarnaby, 1163. Това е Пианосорис Yarnaby. Ще прочита за Yarnaby. Дори тук се споменава за детето, което е Yarnaby, че е било доста така, как го кажа, е бил доста добър на игрите в The Game Station и е добър кандидат за Yarnaby. Но като го направих така, умът му някакси е станал като кученце. Макар че още е здрав, бърз, agile. Умът му е станал като кученце и е станал по-питомен. Тоест, да, ако разбирате. Като цяло не е бил добър кандидат, но все пак е бил послушен, което някак си е целта на тези. И това е как Пианосорис е бил един провал. Така, тук имаме Call the Journals. Тук се споменава за някакъв човек, който е Prison Guard, Кол, който вижда как колегите му и приятелите му са били убити от играчките. Някакси към Нортвинг. Кол, чакай, унази касета не се ли споменаваше за Норма Никол? Той е бил същия Кол. Ясно. Така тези двете. Тук се спомена как един от колегите му казва, че е разбрал какво са играчките. Че са били деца. Тук е детето. Тук се спомена как Кол е станал детектив, някакси е разузнавал как всичко това се е случвало. Как всички тези играчки са били наистина хора. Някак се е разбрал, че са били хора. Започна да разузна. Тук това е някакъв репорт на всякакви такива Project Overview of Safe Haven. Тук
Добре, тук се спомена как в затвора са построили Safe Haven. И за какво самият договор с строителя Сайрил Уорнербърг. Как построят Safe Haven като паник стая, ако има някакъв breakthrough в security. Subject 1322. Матю Хауърд! Да. Преди гледах един видео, които са заложени тук. Спомена за едно от трите деца в Доуи, които са били. Кевин Барт от касетата в един от по-предните епизоди. Джак, който е бил просто дете, което се е случило да е в инцидент с Дой, и Мачио, което всеко едно от децата е различно. Мачио е някакси грежовен и пораснал с експириенс. Тук се говори, че е по-голям от всичките други деца и той е доста грежовен. И Кевин е, както се говореше в касетата Problem Child, и Джак е някакси по-игрив, някакси по-детински, по-невинен. И като цяло, да. 2004. Това са репорти от, тъй като след дял Джойс поема през 1995, тук това са репорти на Доуи. Тоест това са на Доуи бележки. Да, това е Доуи пише, че прототипа някакси мина през капаните, че някакси отвънка Safe Haven и той така се притеснява, че може да влезе. Да, тя сейва стейтмент. Се говори за някаква лаборатория, която и как Харли Сойер някакси е извън контрол. Untitled Pawn. On felled feet and with battered breath. Sleep draws ever near. Over paths turning clear, but I'm not afraid of death. For we have already met. Тук е някаква поема. Чай. Това е лист. Чай, той е лист. Плейкер децата са използвали такива листи. Да, мога да ви покажа comparison, вижте. Такива листи се използват от децата от Плейкер. Когато пишат такива, като Write his journal. Това знам, това сигурно е написано от някаква играчка. Някаква играчка от Safe Haven. Тук... Да, това е за Foundation, т.е. това е нищо чак толкова важно. I'm not sure if this thing is on, but I need to talk, and I can't talk about this with anyone else. For the past few months, the fighting's been bad. Real bad. I've seen a lot of stuff I probably shouldn't. It's been hard to keep my head straight. The others, they look to me to know what to do, to know where to go. For a long while, we had Poppy to tell us, go here, go there, do this, and it all made sense, too. Poppy was nice. I can't find Poppy anywhere. I don't know what happened or where she went. It's scary here without her. Maybe she ran, just like I have. I'm here, outside the prison, in front of... I'd almost forgotten it was all here. And seeing this again, it's given me reason to think. I could make for the exit. It's all I've wanted for the longest time. But there are others inside. Others that aren't like me. They're hungry and scared like I am, but they're not me. They can't go where I can. But they mean a lot to me. A lot more than I thought they did. And having seen what I have, knowing how they see me, how much they need me. I'm going back. I wanted to make this in case I ever doubt or forget that. Just play this and remember. Yeah, that's all. See ya. Мисля, че той е разбрал какъв е всъщност, че е някаква буйна персоналност и е направил тая касета някакси да се успокои, някакси да бъде по-спокоен. Знам, това го разбирам аз. Hug a day keeps the monsters away. Мирише ми на попи цветя. И изгорял пух. Попи киси. Ollie! Ага. Ollie! Can you hear me? Ollie! Какво става? You. What did you do? Why did you kill Zoe? Do you even understand what happened? Prototype. Did you even plant the explosives? Да. Ollie! Ollie, answer me! Please. Ollie, something's gone horribly wrong. The safe shelf ventilation block B6. Is this where you are, Poppy? What? What?
Stay where you are. And listen closely. You're not going to run. You're not going to fight. The charade is over. Who is this? Yes, А, знаеш ли, че има нещо с? Знаеш ли, че ми мириш на с соли? What did you do with Ollie? I'm right here, Bobby. For you. I'll always be here. The doctor, Catnap, Mommy and Huggy, they're all dead. You have nothing now. No one. And soon, you'll have less than that. Да. You don't need to pretend anymore. Bobby. You don't need to play at being stronger than you are. You can come home. How much do you know? Everything. This isn't right. All those years. Was there ever an Ollie? Yes, there was. But that was a very long time ago. Let me tell you what comes next. I'm going to come up now, and I'm going to find you. Your calamity. The few you have left, they will be dealt with. What are you going to do with me? I've got something special in mind. I prepared it just for you. And this one, you will never want to leave. No. This entire time, you've lied to me. Only because you kept missing the point. I think we're ready for retrieving those clothes from the Foundation. Thanks for typing. Asshole. I put them to good use. I admit, though, I'm disappointed. After all that time in your case, I'd hoped you'd see things differently. Don't you understand? Always been a you. Have you? What we air? That's not a truth that can be burned away. No, not when it can need so much more. Prototype, please. It's time to come home. Hobby. It's time to come home. I can't go back in the case. I can't. I'm sorry. Ей. О, не. Sovereign Hunt. Don't worry, I'll find her. As for you two, try Oh, to no. land on your feet. Kiss it. What? What? Kiss it. Нет. Вот ми... Киси! Не. Не. Чакай. Дезинфектант. Плат. Операционни маски. Ръкавици. Лабораториите. Лабораторията. Имам шанс. Вау. Няма път за връщане назад. Hi, my name is Leif Pierre, and I'm the head of innovation here at Playtime Co. If you're seeing this, you must be very, very lost. Well, rest assured, friend, our state-of-the-art laboratory is just up ahead. Why don't you just go on inside and tap one of our scientists on the shoulder? Tell them you're lost. They'll be glad to help. All right. Let's be honest. You're not supposed to be here. This is the single most high-security, high-clearance section of the whole factory. When someone finds you down here, you will be shocked. And before you get any ideas, don't think you can just sneak away either. No, the second you put this tape in, it set off an alarm. So if anyone's home, they know exactly where you are. Pretty nifty, huh? Киси? Security is very important to us here. If I were you, О, не. What the f... There's evil that waits inside of you.